Сега ще ви прочета едно стихотворение, което е вдъхновено от алчността на хората, от лицемерието и така. Услуга на заем. Извратено е съзнанието на хората, има нужда от мене, а извърта го болното му съзнание, че услуга ми прави. Не дай Боже разбере, че си в нужда, ще те използва, докато паднеш. Алчността да има, да трупа, думата стига не знае, думата милост въобще. Като пиявица се впива и докато може, смучи от теб. Услуга на заем прави, с лихва да плащаш, че той император ще е. Стиснал в джоба си пачка, а в устата му недоволно реве. Богатия на бедния го играе, задоволено е моето сърце. Несправедливостта възтържествува, дявола с нас търгува.